гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Кольо Фичето обявява прием в 6 специалности през 2023 година. Компютърна анимация е новата ни специалност за прием 2023. Изключително перспективна и атрактивна. Компютърна анимация е новата специалност в гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Кольо Фичето. Тя съчетава най-актуалното от компютърната графика, 3D визуализациите и анимирането. Като се обучавате в специалността компютърна анимация, ще учите интересни и атрактивни дисциплини като анимационна режисура, видеооператорско майсторство и видеотехника, фотография. След като завършите обучението си, вие добивате професията компютърен аниматор. Като специалисти по компютърна анимация, ще имате възможността да работите в динамична творческа среда. При това ще бъдете високо платени и много търсени специалисти. Станете част от тази магия! И след новото предложение, погледи към утвърдените и много търсени специалности в гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Кольо Фичето. Обучавам се в специалността строителство и архитектура. Само за няколко месеца се убедих, че съм направила много правилен избор. Специалността дава възможност за изява и развитие, а обучението е предизвикателство за нашата креативност. Утвърдена през годините и изключително търсена е специалността строителство и архитектура, с която се добива STEAM професията строителен техник. Със специалността строителство и архитектура се придобива професията строителен техник. Възможностите за реализация са изключително много и разнообразни. Може да създадете собствен бизнес, може да станете технически ръководител в строителна фирма, да правите консултантски и проектантски услуги, да бъдете специалисти в областни и общински служби, както и в държавни институции. Можете да произвеждате и търгувате със строителни материали. Нашите строителни техници са отлично подготвени и като студенти, дори доценти и професори ги оценяват изключително високо. Аз се обучавам специалността графичен дизайн. Научих много неща, сигурна съм и в реализацията си, моята и на моите съученици, защото графичен дизайнер е търсена професия. Специалност графичен дизайн се превърна в една от най-желаните в региона. STEAM професията е графичен дизайнер. Като се обучавате по специалността графичен дизайн, вие ще се научите да създавате уникален и интелигентен графичен продукт. Графичният дизайнер създава цялостно оформление на печатни и електронни продукти, като съчетава форми, цвят, шрифт, композиция, за да постигне визуално въздействие върху потребителите. Програмите, които ще усвоите, са Photoshop, Illustrator, InDesign. Като графичен дизайнер ще можете да се реализирате в сферата на медиите, рекламата, графичните студия, компютърните игри, маркетинг, софтуерни технологии. Професионална гимназия по строителство и архитектура Кольо Фичето има съвременни ателиета и кабинети, оборудвани с мощни компютърни конфигурации за графична обработка, графични таблети, мултимедийни проектори, интерактивни дъски, скенери, 3D принтери, видеокамери и фотоапарати. Графичният дизайн има широко приложение и богата реализация. Графичният дизайн дава много перспективи, но като осмокласничка искам да кажа, че нивото на преподаване като цяло е много високо и това ни мотивира. Държа да има модерна и търсена професия. Тази на компютърните графици и графичните дизайнери. Много желана и атрактивна е специалността интериорен дизайн. STEAM професията е дизайнер. Не по-малко атрактивна е специалността интериорен дизайн, защото дизайнът е навсякъде около нас. Също твърдя, че за месеци научихме много и можем да се справим с доста задания. Не по-малко атрактивна е специалността интериорен дизайн, защото дизайнът е навсякъде около нас. В специалността дизайн се изучават, проучват и се вземат творчески решения по въпроси, свързани с дизайна на вътрешната среда. Проектира се интериор за комфортно и приятно живеене и за работни помещения. Ако станете дизайнери, ще станете и много добри в областта на компютърното проектиране. Ще работите с програми като AutoCAD, CorelDRAW, Photoshop, 3D Studio Max. Дизайнът е навсякъде около нас, а това означава, че винаги ще има нужда от дизайнери. Това е много престижна и отлично платена професия. Относно възможностите за реализация, може да създадете собствен бизнес в сферата на интериора, архитектурата, графичния дизайн и рекламата. Може да работите като интериорен дизайнер, декоратор, аранжор в проектантски, рекламни и търговски студия и фирми. Може да правите консултантски услуги, свързани с интериора, обзавеждането и декорацията, а също и да проектирате и търгувате с мебели и обзавеждане. Аз също уча специалността интериорен дизайн и искам да споделя, че обучението в нашата гимназия е много приятно заради интересните предмети. Тук в нашата гимназия е приятно и заради отличната база, кара ни да се чувстваме много уютно и комфортно.
В нашата гимназия не само условията за дизайнерите и графиците са перфектни. И ние, бъдещи геодезисти, се обучаваме при отлични условия, а техниката, на която се осъществява обучението ни, е от висок клас и това ни носи много самочувствие. Да, имаме самочувствие от това, че професията геодезист е изключително престижна, а ние ставаме отлични специалисти, които са много търсени и много добре платени. След като завършите обучението си по специалността геодезия, вие ще добиете професията геодезист. Тук реализацията ви е гарантирана. Може да създадете собствен бизнес, може да работите в геодезистки, картографски и строителни фирми, може да правите консултантски и проектантски услуги, да сте специалист в областни и общински служби, както и в държавни институции. Може да създадете собствен бизнес, може да работите в геодезически, картографски и строителни фирми. А ние, бъдещите газови техници, се обучаваме в уникална лаборатория. Професията ни е също много търсена, престижна и перспективна. Газовите техници изграждат и контролират инсталации и съоръжения за доставка и използване на природен газ в бита, обществения сектор и промишлените предприятия. Газовите техници използват специфични и високотехнологични уреди и системи. Газовият техник е високо специализиран служител, който има познания за създаване и сервизно обслужване на вътрешни и външни газови инсталации, системи и уреди за местно и локално отопление, като котли, бойлери, конвектори и печки. Професията на газовия техник е перспективна, престижна, търсена и високо платена. А на вас защо ви харесва да сте тук? Освен това, че специалностите са страхотни и много перспективни. На мен ми харесва атмосферата. Всичко е спокойно, всички са приятели. Освен готините хора тук, ми харесват и преподавателите. Много ни помагат и преподаването е на ниво. А ръководството на гимназията винаги откликва на нашите предложения и желания. На мен ми харесва това, че тук се случват много неща. Интересно е. Харесват ми и възможности за спорта и това, че училището е утвърден спортен лидер. Много са интересни извън класните форми. Има различни клубове, танцов състав, медиа клуб, клуб за актьорско майсторство, вокална група и клуб по фотография. Аз се впечатлих от това, че си дава възможност за изява на учениците в различните сфери, а това, че печелят толкова много отличия, е впечатляващо. Гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Колю Фичето е изборът на креативните и творчески ориентирани тинейджери. Гимназията ни е изборът на тези, които искат да имат модерни, търсени, авторитетни, перспективни и добре платени професии. Така че направете правилния избор. Заедно кандидатствайте при нас.